Здравейте, от Агроградина ви представяме стартов пакет с семена микс от лют пипер, който съдържа сортове като пипер алма, халапеньо, посейдон, кайен, както и хабанеро червено и хабанеро жълто. В нашия пакет ще откриете още тор за пипер, съдържащ микро и макроелементи, приложим чрез листно и капково напояване, дървени табелки за надписване на различните сортове, торфени кутийки, биоразградими, подходящи за направата на всякакъв вид разсад, както и универсален торфен субстрат. Ще откриете още стартови пакети и колекции на нашия сайт Agrogradina.bg, както и на физическия ни обект в град София, квартал Суходол, улица Траян Танев, номер 30.